146 дистрибутори има в нашия екип, но става въпрос за хора от най-различни държави. Ето виждате, естествено най-много сме българите, но има и други колеги, които са от други държави, примерно американци, германци, имаме представители от, мисля, че това беше Нигерия, и от, виждате, най-различни знамена. Дори искам да ви призная, че аз не съм сигурна просто Сандра от коя... Южна Африка, Сандра. Когато кликна на знаменцето ми, изписвам държавата. Съжалявам, не познавам всички флагове. Да, Сандра от Южна Африка. Ето Маре от Нова Зеландия. И още Стефана от Македония. И така. И вече може би се замисляте как така ние, когато сме в България, тези хора не ги познавам. Искам да уточня, че преди да стартираме в компанията, ние тези хора, ето от Канада, имаме представители. Ние не ги познавахме. Просто съвсем случайно попаднахме на тях, защото те имат сходни интереси с нашите, имаме общи виждания и общо желание да успеем. И по тази причина сме се събрали и днес. Компанията Skyfork предлага инструменти, чрез които би могъл да се рекламира онлайн всеки един бизнес, без значение дали това е традиционен бизнес или става въпрос за някакъв онлайн бизнес. Това са персонализирани лендинг страници, собствен сайт, видеоговорител на сайта, интерактивни филмчета, lead capture страници, autoresponder система, трафик ротатор, стая за вебинари, други бенери, конференс call bridges. Може би за вас тези инструменти в момента ви звучат много странно и не знаете, все още нямате представа как се използват, но не би следвало да се притеснявате за това, защото тяхното използване е изключително лесно. Настройката на самите инструменти е за минути, случва се в рамките на няколко минути, защото това е предвидено да може да се ползва от абсолютно всеки, защото компанията има стотици хиляди членове в цял свят. Така че тези инструменти се предлагат на изключително ниска цена за такъв род инструменти, защото ето виждате, компанията казва, ако би трябвало да си ги закупите от някъде другаде, те биха стрували $1500. Но в случая Skyfork ги предлага за нас, за своите клиенти, за $10 на месец. Така че цената на всичко това, което виждате, е $10 на месец. Виждате, че този бизнес, който ние искаме да ви представим, е изключително достъпен за всеки го, защото всеки един от нас би могъл да стартира срещу $50. В тези $50 се включва една еднократна такса от $40 и таксата за първия месец, която е $10. Оттам нататък, всеки следващ месец, докато естествено човек желая да продължи да ползва инструментите и да се възползва и от другите бонуси, които предлага компанията, би следвало да заплаща по $10 на месец, което за бизнес е изключително ниска цена, особено за традиционен бизнес, защото човек, аз не виждам как ще стартира с по-малко от 5 или 10 хиляди лева, каквото и да било. Така че нека да ви покажа структурата на компанията, която е изключително интересна и тя облагодетелства много голям брой хора тази структура. Това е матрица, форсирана матрица се нарича. Това означава, че новите хора биват позиционирани от самата система, от самата компания по реда на тяхното присъединяване. Тоест, който се включи по-рано, естествено благодетелстван, защото той бива нареден някъде на тези горни позиции. Но в същия момент искам да споделя, че всички сме на горни позиции, защото ние сме все още съвсем в началото. Тепърва предстои всичко да се развива. Така че ето човек се подрежда тук, следващия идва тук, следващия тук и така системата сама си ги подрежда. Търси първа свободна позиция и настанява там новия човек. Но, както виждате,
Тук човек дори без да регистрира директни, без да потърси никого, без да покани никого, без дори да сподели с свои приятели, системата му подрежда хора, самата система подрежда хора след него. И той започва съответно да печели, защото тези хора, които са подредени след него, те започват да изграждат неговата собствена матрица. Това се нарича spillover ефект, т.е. когато отгоре, от самата структура отгоре, попадат хора под тези, които вече са се регистрирали. И ето пример, имаме много за spillover ефект. Ето да кажем тази дама, тя се е регистрирала, все още не е дала информация на никого, абсолютно никого не е запознала с тази възможност и с тази компания, няма нито един директен партньор, но вече след нея има 9, 17, 22 човека. Като тези хора също така, те са тук за да развиват бизнеса, за да представят възможността на все повече хора и да изграждат по този начин своята структура, своята мрежа. Така че ето, тя без да регистрира никого, вече има възможност да печели от това, че си е заела своята позиция в системата. Тоест, само позиционирайки се, всеки един от нас има възможност да започне да печели. И вече сигурно си мислите колко може човек да печели. Естествено, сумите в началото не бих казала, че са много големи, не са толкова впечатляващи, ако човек заеме само своята позиция и не извършва абсолютно нищо. Но с течение на времето, след месец, 2, 3, 4, с натрупването и с добавянето на нови хора от системата, тези суми нарастват. Доколко биха могли да нараснат? Ами до $2000 на месец. Тоест всеки един, който се е регистрирал, не е поканил никого, не е регистрирал никого, има възможност след време да получава по $2000 на месец, но всеки месец. Вече нека да поговорим за хората, които са активни, които харесват тази възможност и биха искали да я споделят и с други хора. Те вече имат възможност да печелят от много повече бонуси, защото ако човек без да регистрира никого, само като дистрибутор, има право да печели до 12-то ниво, вече един друг член с ранг 3 Star Plus има възможност да печели до 14-то ниво, което вече прави над $8000 на месец, всеки месец, само от матричен бонус, само от единия вид бонус. Така че 3 Star Plus, този ранг естествено може да се придобие с директни регистрации, защото ранговете по този начин се качват в нашата система. Но също така може да се получи и закупувайки по-високото членство. А по-високото членство е годишен абонамент на стойност $200. Защото някой от нас, примерно аз съм предпочела този вариант за удобство, за да не заплащам всеки месец, защото човек забравя, може да се разсее, не винаги си спомня конкретната дата, но също така компанията ми дава възможност моите бонуси да се увеличат и също така отвоява най-важното. Може би основната разлика между старт с $50 и старт с $200 е отвояването на директния бонус. Ако човек с $50 и регистрира негов познат или непознат с $50, той получава директен бонус $25. Но ако вече е с $200 и към него се регистрира някой друг човек с $200, той има право да получи $50 само тази единствена регистрация. Ами представете си, ако някой, включвайки се, успее да регистрира 4, дори да не е за една седмица, дори да не е за 2, за един месец да кажем. Ами той вече си възстановява тези $200, които е дал първоначално и оттам нататък е само на печалба. Така че много благоприятен вариант е старта с $200, но съответно имаме вече и доста други бонуси, защото не всеки естествено има уменията да предлага, да кани хора, но ние от нашия екип имаме система, по която това се случва напълно автоматизирано, не би затруднила тази система абсолютно никого и всеки един може да се справи.
Също така това не отнема почти никакво време, 5-10 минути на ден, максимум 15. Каква е нашата задача? Ние имаме група във Facebook, в която всеки един от нас разполага с рекламни текстове на английски и на български и за самата компания, за продуктите, които предлага. Освен това имаме и снимки, които да илюстрират тази възможност и един линк на ротатора. В този ротатор с всички лендинг страници на всеки от нас, в момента в който някой промотира този линк на ротатора, нека да ви покажа в групата как стоят нещата, за да добиете по-ясна представа. Ето сега отиваме в нашата група за регистрирани членове, която се нарича StyForp International. Тук винаги най-отгоре стои една публикация. Ето тази публикация. Това е линка на ротатора. Всеки един от нас промотира този линк заедно с текст и снимка, както казах, в различни Facebook групи. Съответно, ние тук имаме и списък на Facebook групите, където рекламираме. И сега ще мога да ви покажа една примерна публикация. Ето това е полякът, так му ще проверим как се е справил, защото той е съвсем нов. Ето чудесно, чудесно, даже не мога да му прочета името. Ето рекламният текст, каква възможност предоставя компанията. Ето линка на нашия ротатор, ето и снимката. Чудесно, аз ще харесам публикацията, защото по този начин може повече хора да проявят интерес към нея и в момента, в който някой реши тук да провери, да кликне на линка, се зарежда страница на един от нас. И вече човек, попълвайки си данните, влиза в нашата система. Компанията започва да го информира редовно за развитието, за това как се получават нещата, да му дава информация. Но той вече има и такъв собствен офис, като моя, естествено не с толкова функции и не с структура, защото докато човек не е платил, той има възможност предварително да разгледа нещата, да си ги прочете, да прецени дали му харесва или не му харесва и да вземе решение дали да се присъедини. Естествено, тук са по-малко нещата, не е като платения офис, но има достъп и до този разплащателен план, има достъп и до инструментите, които може да разгледа. Така че всеки един, който проявява интерес, без значение, най-често, ви казвам, ние дори не ги познаваме тези хора, защото те са проявили интерес от някакви бизнес групи, може би и някои сред вас са поканени точно по този начин, защото ние така работим. Всъщност всеки един има възможност да разгледа. Но не само това, има възможност да бъде добавен и в нашата Facebook група за предварително регистрирани членове. Тя е различна от тази за регистрираните членове. Нарича се StyForp Pre-Enrolled Members. Имената са на английски, защото, както видяхте, имаме доста чужденци. Дори всички публикации в групите са написани първо на английски и отдолу на български. Имаме видеа както на английски, така и на български. Ето виждате текстовете, така че тук има достатъчно информация, която всеки може да разгледа, може би част от вас членуват в тази група и може също така да задава въпроси, на които ще бъде отговорено. Ето имаме клипчета на Боби Мочев, той тази вечер е сред нас. Много, много добър клип, където показва как тегли своите печалби от банкомата за пръв път, естествено много е вълнуващо. Защото компанията изплаща нашите бонуси чрез предплатени карти, които ние сме поръчали. Естествено има и друг вариант, може и по банка това да се случи, но ние сме избрали варианта с картата, но нека да ви покажа, като стана въпрос за печалби, част от другите бонуси, които са изключително добри. Аз казах, човек без да регистрира никого има възможност да печели, но тези суми не са кой знае колко големи. Вече ако вие желаете да поканите някого, това е много по-добре за вашето
развитие, защото имате право да получите освен матричния бонус и този матчинг бонус, който е изключително възнаграждаващ. Той ви предоставя 50% върху матричния бонус на вашите директно регистрирани. Тоест, ако ваш директно регистриран получи, да не казвам 1000, да не казвам 2000, нека да вземем пример с $100, вие ще получите от него $50 само този вид бонус, само за този месец. Но ако вие имате 10 директно регистрирани, вече и те спечелят по $100, вие ще получите $500 само този вид бонус. Но тези хора, които са ваше първо ниво, които вие директно сте намерили, вече се предполага, че и те са успяли да намерят други хора, които са ваше второ ниво. Ако първите са 10 и всеки е регистрирал по двама, второто ниво вече може да са 20. Ние от тях получаваме по-малък процент, 20% мечен бонус, но става въпрос за доста повече хора. Вече и от трето ниво имаме възможност да печелим 10%, а тук при високите рангове от четвърто 5% и от пето 3%. Този бонус е много, много добър, но естествено също така трябва време, за да се развие, нали, структурата. Няма как човек, стартирайки, веднага да очаква да получи толкова големи суми и от него. Въобще става въпрос за един стабилен, устойчив и дългосрочен проект и всеки един, решавайки да влезе в този проект, просто трябва да си даде един срок. Няма как да очаква за една седмица, за 2 седмици, за 3 седмици някакви, кой знае колко бързи резултати. И според мен човек трябва да си даде поне една година, за да се разгърне самата структура и да успее да се разгърне този компенсационен план. Сигурна съм, че до една година всички, които в момента участваме, ще получаваме доста добри бонуси. Но ето тук вече това е най-интересното. Хората, които са силни в директните продажби, които имат опит, които имат умения, имат възможност да печелят много добри бонуси, защото вече при достигане на ранг 4 стар ние получаваме още $100 като бонус от компанията, но на ранг 5 стар получаваме $500, на ранг 5 стар елит получаваме $50,000 и на най-високия ранг Diamond Star Elite ние получаваме $500,000, $500,000 по нашата банкова сметка или нашата карта. Така че видяхме нашите цели, това са нашите цели, защото всички сме стартирали с тази идея да достигнем до тези бонуси, но вече ще ви покажа, в момента натиснах по погрешка, там излиза моя спонсор, тя е канадка, Синтия се казва, много така успешен партньор в компанията с доста добри заработки, но ето моите бонуси. Не бих казала, че са много големи, но не са и много малки. Лично мен на този етап перфектно ме устройват, защото аз съм наясно, че сега стартираме, така че ето виждате ги, аз не съм ги пресмятала точно, но мисля, че става въпрос за около $1,000. $1,000 съм спечелила за 2 месеца в компанията, но имайте предвид, че това са първите 2 месеца, а бонусите тепърва ще нарастват доста сериозно, но хората от екипа, които работят по-активно, защото аз дори не работя чак толкова активно, имаме представители, ето сега показвам, това е световното класиране за месец септември, имаме представители в челните позиции, ето Веско Колев с 4 директни, Митко Карбанов с 3, това е за месец септември току-що стартира, бих казала, защото имахме и доста 4 почивни дни, през които естествено не сме работили. Така че ето тук е Любо, но имаме хора от екипа, които не са с българското знаме. Митко Апостол също. Имаме хора, които са и с флаговете. Ето, примерно Николета е от нашия екип, но тя се намира в Норвегия в момента. Жулиета си е тук и така, доста представители. Бих казала, че 1/3 от хората в това класиране са от нашия екип, така че много силно се представяме, въпреки че стартирахме съвсем скоро, но има и доста силен руски екип, с който ние сме, може да се каже, че сме така в конкуренция за момента. Вижте какво става, но и те много, много сериозно работят.
Така че всичко хубаво предстои, това е само началото. Аз ви благодаря за вниманието. Мисля, че успях така да ви обясня в общи линии за какво става въпрос. А сега вече можете да зададете вашите въпроси. Винаги задачата на първия е най-трудна. Може ли аз да започна? Разбира се. Аз съм Фатмей. Под Аглена Роза. Много ми е приятно. На мен също. Не съм си платила все още, не съм започнала де-факто. Сега в момента разучавам и узнавам какво е всъщност материята на този бизнес. По какъв начин трябва да си платя вноската? Първоначалната вноска. Да, първоначално. Значи плащането към компанията става с карта. Без значение дали е кредитна или дебитна, виза или мастеркард трябва да бъде. Това е единствения възможен вариант. Освен това, един акаунт може да се заплати с една карта. От компанията така са доста стрикни в това отношение. Относно разплащанията картовите. Така че, но аз мисля, че това е много удобен вариант, защото всеки един от нас разполага с карта. Даже имаме и по-възрастни хора в екипа. Имаме дама на 70 години, но тя много добре се справя, чудесно се справя. Така че аз мисля, че с карта е най-удобно за хората. Адреса на компанията, откъде мога да го... Адрес на компанията веднага ще ви го покажа. Значи, аз това съжалявам добре, че ме подсещате, защото е важно това да се знае. Аз няколко пъти казах, че според мен е много така стабилна и устойчива компания. Освен това, че тя работи вече 5-та година и всичко е идеално. Ето контактите на самата компания, ето адреса, но освен това искам да ви покажа в контакт аз може да се провери цялата тази информация, но искам да ви покажа кой е собственика на компанията, само да намеря, имаше едно обращение от него, защото това не е без значение в никакъв случай. Сега ще ви кажа защо. Ето тук Founders Mission Statement. Собственика се нарича Нодер Казан. Може би много от вас не са го чули, но той е собственик, ето неговите координати, той дори си оставил личните координати. Той е собственик на още една много успешна компания, само че там става въпрос за хранителни добавки. Имам предвид физически продукти, защото и нашите са продукти, но те са онлайн продукти. Така че тя е още по-отдавна на пазара. Мисля, че първо е стартирал с AliveMax. AliveMax се казва компанията, доста от хората я знаят. Хората, които искат да научат повече за него, могат да проверят дори името му в Google. Той излиза. Но също така в Google, да, и това бих препоръчала. Има доста информация и за собственика, и за самата компания. Аз не съм попаднала на негативни коментари за момента, да ви кажа, че... Значи това е една от малкото компании, която имат на 95% положителни коментари в онлайн мрежата. По принцип... Да, защото винаги ще има някой недоволен, нали? Няма как да е 100 този процент със сигурност. Винаги има някой недоволен, но важното е, че повечето са доволни. Други въпроси имате ли? Не знам, може би достатъчно така подробно обяснихме. И аз така мисля, че беше достатъчно изчерпателна и то в момента има доста информацията. Миленче, аз искам да ти благодаря, че беше наистина изчерпателна и че успя да ни запознаеш с компанията наистина обширно. Вярвам, че всички, които са присъствали на тази вечершната презентация, ще могат да вземат наистина правилното решение и да изберат да работят с нас и да постигаме успехи заедно. Наистина ти благодарим много. И аз много благодаря, че бяхте тук. Благодаря ви за интереса и до нови срещи.